Слагаме розовите очила и почваме. Плюсовете на изневярата. Ако някоя иска да ми го взима и успее да ми го вземе, да си го взимат. Този човек вече не съществува. Да, телефона се гледа така, паролите не се дават. Да. Ще изява това каза, дори да искам ти изневеря, то трябва ти да се сменя. Знаете, приятелки, мъже, ако ни предадете, край. Това е положението. Здравейте, аз съм Християна, това е Ива, а вие сте с новият епизод на Просеко and Chill. Ще да се представим този път, като никога. Абонирайте се за нашия подкаст, за да ни слушате. Качваме вече в събота, така че... Събота сутрин да си пиете кафето с нас. Да, че ни извинявате, че пропуснахме няколко епизода, обаче първо аз бях болна, после тя беше болна, после Ерито беше болна и въобще е мазала. Януари, се изпълна тръжка. Да, но сега продължаваме. Тук сме. И започваме днес ударно с един епизод, който е по идея на моята любима Хриси и той е "Кажи го ти". Изневяра. Решихме след епизода за Свети Валентин, в който си говорихме за любов. За любов. Не си говорихме много за любов. Който се опитахме да си говорим за любов. Да. Но да говорихме си за празника на любовта. Решихме днес. Отдавна си каним да направим такъв епизод, защото смятаме, че е интересна тема и че имаме какво да споделим по темата. Да. И ето, че дойде момента след Свети Валентин да си поговорим малко за изневерите. Да. Като... Аз вече съм споделяла в един епизод за изневяра. Да, ние малко сме засягали тази тема, ама не е било да имаме цял епизод посветен на тази тема. Да. Така че сега за съжаление, много хора се сблъсквали с тази тема. Да. От първо лице пред това, така че доста от вас предполагам, че ще могат да се препознаят в нещата, които говорим. Като идеята ни е, пак, понеже все пак знаете, това е Просеко and Chill, няма да е тегава тема, ще я пречупим през нашия чил поглед за изневерите. Слагаме розовите очила и почваме. И започваме, да. Давай ти... Плюсовете на изневярата. Позитивните неща. Не. Шукваме се. Да, няма се някакви тежки тук драми. Да, въпросът е, че според мен може да започнем с това, бихме ли простили изневяра? Аз ли трябва да отговоря? Ти отговори първа, после аз. За да видя какво ще кажеш, да видя дали... Ако на нещо ме е научил живота за моите скромни 30 години, това е никога да не се заричаш и никога да не казваш. Това никога няма да го направя, няма да го простя, няма. Защото сега си на едно мнение, след време не знаеш какво ще се случи, не знаеш как ще завърти живота, но на този етап, към днешна дата, не бих простила изневяра, може би по-скоро не точно, че защото не биха простила, нали, или ми е накърнено егото, или си какво. По-скоро за мен това е едно предателство, което ако ми се случи, аз късам връзката се едно между мен и съпруга ми в случая, нали? Да. И някакси не мога повече да се доверя на този човек. Не само, че не мога да му се доверя, ами просто наистина ще се чувствам предадена. Да. Все едно нашето си нещо, той го е зачеркнал. Да. Точно си говорих онзи ден с моите колежки и едната каза, че тя никога за нищо на света не би простила изневяра и беше много изненадана от моя поглед върху ситуацията, че аз реално казах, че бих. И на нея това и се видя много странно и нещо шокиращо и така. А как се ти обоснова? Обаче, слушай сега, аз от моята гледна точка как го мисля. Не, че... Защото като ти го обясня, ти ще си на моето мнение. Не, аз мисля, че знам горе-долу кой имаш предвид, да видим дали това. Ако някой човек ми изневери на мен, аз ще му простя. Няма да го мразя или да го обвинявам за това нещо, или да имам някакъв... да държа в себе си гняв или нещо такова. Ами ще му простя със сигурност и си представям, че сега така си мисля. Да. Това е хипотетична ситуация. Не знам как бих реагирала в истинска такава, но в хипотетична си мисля, че бих простила и разбира се, това ще означава абсолютния край на нашите отношения. Тоест не бих продължила да бъда с този човек, но бих му простила. За малко те прекъсвам, но според мен масово въпросът бихте ли простили изневяра се има предвид дали би продължила да бъдеш този човек, а не дали би му я простила и да го зарежеш. Да. Не бих продължила да бъда с този човек със сигурност, но бих я простила. Защото това е съвсем друго нещо. Да. Според мен, като се зададе въпросът ти били простила изневяра, се има предвид били простила на човека до теб и да продължиш да бъдеш с него. Аз го приемам. Защото иначе ти като си го зарязала вече, то ясно, че не си му простила си му,
Не е въпросът в самата прошка, в това дали би се черкнала това, че ти е изневерил и би продължила да бъдеш с него. Да. Защото вие като сте се разделили, то е ясно, нали? Да, не си представям, че бих могла да продължа да бъда с този човек, ако отношенията ви са сериозни и са вече, нали, на такъв етап. Обаче в същото време няма да съм пък, нали, знаеш как има хора, много се настройват един срещу друг при такава ситуация. Сега то в някои случаи сигурно има повод, ама ако е просто заради нещо такова, не бих имала, защото тогава като водихме този разговор и излезе това като как така той ще ти причини такова нещо, пък ти после ще си в добри отношения, ще си останете в добри отношения с него. Такова нещо. И аз се замислих, че наистина, реално погледнато, той няма да ми го причини на мен, де-факто. В смисъл, че ако един човек изневерява, неговите действия нямат задължително отношение към теб като човек или като каквото и да било. Не съм съвсем съгласна, защото вие ако сте във връзка, този човек е твоята половинка, в смисъл, той е с теб. Той изневерявайки на теб, реално теб те предава така в смисъл, отнася се кофти с теб. Мисълта ми е, но мисълта ми е, че ако примерно ако ти изневерява, той може да си има някакви негови си проблеми. Сигурно, ама какво от това? В смисъл, че не е нужно твоето его да е наранено по някакъв. Тоест, аз си представям, че моето его не би било наранено. Това, че примерно ти изневерява, не значи, че ти примерно не ставаш ли и си какво. От тази гледна точка, примерно, и аз не бих се усъмнила, нали, така си мисля сега, пак казвам. Но нали, не бих се... Аз съм така уверен в себе си, човек не мисля, че това би ми на егото толкова ми повлияло, колкото над самото предателство. Но той те е предал, край, нямаш му доверие, вече не сте заедно и това е. Да, аз от тази гледна точка на 100% също бих простила. Но въпросът е дали би продължило да бъдеш този човек. Да, защото има хора, които не биха простили. Край, този човек вече не съществува. Щом е постъпил така, мразиш го вече. Докато аз не мисля, това се опитвам да кажа от тази гледна точка, дали бих простила. Но не би продължила да бъдеш човек. Не бих, не. На този, ако си в някакъв, нали, такъв сериозен етап. Сега, аз тук с важното уточнение, че на мен това точно конкретно да ми изневерят в сериозни отношения не ми се е случвало, но с малкото уточнение, че съм имала така как да кажа, не съвсем ексклузивни отношения в доста случаи. Разбирам какво искаш да кажеш, но не знам дали хората ще го разберат. По-скоро това, че когато си в началото на една връзка, дори това примерно да е някаква връзка, която после ще прерасне в нещо голямо, ти не знаеш още. Не знаеш. Точно така. Така че, нали, за да сме съвсем искрени и честни, да сме с чиста съвест и аз и така, защото всеки може да го гледа това нещо. Реално съм имала периоди, в които, нали, то е ясно, вие сте си в такъв период, в който нямате ексклузивни отношения, така сте се договорили. И когато вече сте прераснали, примерно ето както сега сме с Боби вече, нали, мъж и жена и така нататък, в такива сериозни отношения, когато сте големи хора, според мен вече не е адекватно. Пак и плюс това, аз винаги съм била на това мнение, че защото не съм ревнив човек и по принцип ти знаеш, не съм ревнива, той ти не си. Ако някоя, това е моята логика, ако някоя иска да ми го взима и успее да ми го вземе, да си го взимат. В смисъл, че... Ако той ще ти избяга... той си е за нея, аз вече така не го искам и без това. Така, че... Аз съм на същото мнение, аз също, според мен, ревността по някакъв начин, естествено, не по точно знаменател не може да се сложи всичко, но в моите очи, ако си ревнив човек, ти по някакъв начин си неуверен. Ти имаш проблеми с себе си, реално. Ако ти си човек, който е окей със себе си и има самочувствието, нали, здравословно самочувствие, няма от какво да ревнуваш, реално. Защото аз конкретно в случая мъжа ми е актьор. Нали, той има не непрекъснато, но много често. Нали, първо прекарва много време с жени, второ се целува с тях понякога, нали, има и такива сцени по-интимни. И мен се е случвало стотици пъти да ме питат, добре бе, човек, ти как си окей с това нещо, примерно? Включително, нали, с бившата си съпруга, те репетират в един и същи театър. Как може те да репетират по цял ден и ти да си окей с това? Ти не се ли притесняваш? И аз винаги отговарям по един и същи начин. Той, ако иска да ми изневери, ще ми изневери. Смисъл, какво да хода го дебна ли, какво да правя? Смисъл, не. И освен това, тук, нали, на някакъв етап от връзката ти, според мен, ти ако това нещо го нямаш, значи нещо не ти е окей във връзката. Аз съм насляпо на 100% вярвам на Ивайло.
Нали, смисъл, няма момента, в който сега да се чужа, той сега не ми отговаря. Да го проверяваш, да го дали сега, да, къде ли е, дали пък нещо наистина не е направил, дали това... Не, аз му вярвам наистина 1000% и знам, че не би го направил. И освен това знам, че ако го направи в някакъв момент, нали, примерно, макар че вярвам, че не би го направил, просто ще приключат нещата. И това е, няма какво да го дебна. В смисъл, той ако ми изневери, аз рано ще го хвана. И аз ако му изневери, той ще ме хване и просто нещата ще приключат. И това е. Ако се стигне до изневяра, явно наистина нещо. Тя изневярата, според мен, не се случва така изведнъж от нищото, някой ти изневерява. Да. Имаш някакви проблеми във връзката, нещо се щупва там. Аз точно това исках да кажа, че според мен много хора изневеряват не само когато има проблеми във връзката. Според мен има хора, които си изневеряват, защото имат нещо собствени неуверености, собствени... разбираш ли? Примерно, да кажем, той се е почувствал неуверен в себе си и решил, че ще си вдигне самочувствието по този начин. Или, примерно, има нужда много жени да го харесват. Такива мачовци, дето... Има такива, просто, как да ти кажа, за да не се чувства една жена, като кажеш, начин нещо не върви във връзката и тя да си мисли, че то зависи от нея по някакъв начин да го оправи или да поправи връзката или нещо такова. Ами по някой път пък си има едни хора, които те са непоправими. Да, но това според мен са хора, които ти изначално знаеш, че този човек е такъв. Ти се дали, хващаш с такъв колко човек. рано ги виждаш. И много важно правило също, дето майка ми го каза. Едно време ти си започнеш връзка с човек, който примерно в момента има връзка и реално изневерява с теб. Да. Вероятността да се случи е голяма. Да. И майка ми го каза това нещо, макар че аз когато се хванах с това момче, реално той уж вече се разделил с нея, ми казваше на мен. Да. Обаче бяха в едни такива отношения, дето на никъде и майка ми тогава ми каза: има едно на ум, внимавай, защото да не стане после ти да си от другата страна. И то естествено точно това стана. Да. И това си е, може би, малко до, как да кажа, то не е менталитета ми, до поведение. Освен ако хората не са израснали, защото... Факт. Със сигурност, нали, сега не става въпрос, като си на някаква такава възраст. Да, вече е зряла. 18-19 години. Да, тогава не се брои. Тогава не, че не се брои. Всичко е наред. Брои се. Защото, примерно, аз винаги... Ама не винаги. Това ми е любимия епизод. Това ми е любимия епизод. Аз се чудих ти като предложиш тази тема. Как точно ще говорим по нея? Ма викам, айде, ще се справим. Откъде започваме? Аз съм човек, който е твърдо против изневярата. Добре. Казах го. И освен това, как да ти кажа, не мога да намеря правилната думи, за да го обясня. За мен изневярата не фигурира като опция в едно здраво, хубаво семейство. Да. И може би, понеже наистина аз от време на време се замислям за това, даже с Вела си го говорим, че наистина малко живеем в нашия балон, защото около нас абсолютно всички са с някакви страхотни връзки, семейства, които са истински, нали, там няма капка съмнение, че някой на някой, няма дебненки, няма... Буквално всичките ми приятели са така. Да. Най-близките ми, нали. И това в моята глава е като нещо, което въобще в тези неща, смисъл, дори не се обсъжда. Да. Нали, няма го... Никоя моя приятелка не си дебне мъжа, никой мъж не ти сега къде ще ходиш, защото така си се облякла, нали. Да. Всичко е толкова... На такова ниво са ти отношенията с този човек, че не ти хрумва дори. Да. И за мен това е здравословната връзка. Да. Лично за мен това е моето мнение. Сега знам, че има хора, които... Дори има хора, които реално са окей да се изневеряват и така си живеят. Ама да бе, то всеки както си си му е добре. Да. Дори аз познавам такива хора, които са ми казвали: какво лошо има, нали? То не е... Аз си го обичам него, ама просто... Нали, така си живеем. Да. Окей, щом на вас ви окей, няма проблем. В моите очи това не е окей. Аз не бих го направила и не бих го допуснала на мен да ми се случва. Да. Но това е голям свят, хора всякакви. Да. Който както му е окей. Защото, примерно, има много хора, които ги побърква мисълта цял живот да бъдат само с един човек. Да. И не могат да живеят по този начин. И си намират човек, който има същите виждания като тях и така се живеят. Да, и това работи. Аз затова си мисля, че всяка връзка си е индивидуална и правилата си важат за нея, но все пак има едни такива... Общо приети. Има едни такива като
red flags, които просто според мен, ако ги видите, бягайте далече. Ако супер много се крие от вас и прави някакви такива, всичко е супер тайно, всичко телефона се гледа е така, паролите не се дават. Да, и всякакви такива неща, това значи, че нещо трябва да ви навежда на... И разбира се, точно първия red flag, който е, ако тръгне да изневерява на нея с теб. Да, макар че пак зависи от отношенията, защото сега ни гледат по-млади момичета, и тук е малко лицемерно от моя страна да го кажа, защото ние като се запознахме с Боби и двамата бяхме в някакви други отношения. Сте били над 17 човек. Да, ама просто нас ни гледат и други хора на 17 и да не си помислят. Да, ама аз ти говоря за такива възрастни хора, В смисъл, после може да пораснете и да станете адекватни хора. Да, аз говоря към днешна дата, но сега, макар че това, че съм на 30, значи всички, които ни гледат са на толкова, но да. Да, но въпросът е, че по принцип е така и според мен е реално. Това е много, вероятността да ти се случи после на тебе същото е доста голямо. Защото, примерно, аз съм попадала на някакви момичета, които казват и си говорят и обсъждат, че то всички мъже са такива, всички... И че имало, защото има някакви телеграм групи. Ти знаеш ли за тия телеграм? Знам, да. Да, където там си разпращат и така. И всеки, трябва да приемеме, че всеки мъж е в тия телеграм групи и всеки един. Да. И даже, че ако ти не знаеш, че ако мъжът ти мислиш, че не е, той е, но просто ти не знаеш за това. И аз викам, Боже Господи, примерно ние дето сме по 24/7 с нашите мъже, те на тях не им остава време за такива неща. Това ви казва, дори да искам ти изневеря, то трябва ти да се сменя. Да, това е единствения вариант. Така че не е така, не са всички мъже така. Не дейте да си мислите и да вярвате и да ги оправдавате с това нещо. И да се премерявате, че то няма други. То си е нормално, той да си се заглежда, да си пише с някакви момичета, примерно за мен, и това е супер странно, някакви мъже, които са си, примерно, имат си са в сериозна връзка, имат си жена, деца и така семейство и примерно на всяка втора лайкват снимките по Бански и пишат коментарчета и някакви такива неща и DM съобщения. Това ми е много странно. Според мен, в смисъл, щом... Освен ако не сте приятелки, сега Ивайло ти лайква снимките по Бански. Човек, Ивайло ми е от семейството. Не сега, ако са ти приятели, ама ти говоря някакви хора, които не са ти приятели. Някакви рандъм хора познати, виждал си ги един-два пъти, примерно. Сега, мен ми е странно. Боби, примерно, няма да не го прави това. В смисъл, някоя съседката, примерно. Той Боби като цяло влиза в Инстаграм само на един ден в годината. Но това е друг въпрос. Но въпросът е, че странно ми е това. В смисъл, аз имам, примерно, някакви познати и такова, дето виждала съм ги, примерно, 2-3 пъти. Има си жена, има си семейство и после пък ми лайква снимките и ми пише там някакви закачки. Не, примерно аз за лайкване на снимка, пък не би ми хубаво много това. За лайк. За коментари, за лични съобщения, да. Много просто тя лайква. То обикновено лайковете водят и до коментари, и до съобщения, и до такива неща, винаги. И мен това им прави много някакво кофти впечатление. Ако ти пише и такова, Само за лайк не знам. Общо така, генерално говорим, като някакъв мини ред флаг. Друго не знам какво. Ако също така, ако да излиза супер много без теб, не иска да ходиш ти с него, да те води никъде. Къде ще ходиш, да дойда аз с тебе, не може сега да дойдеш. По мъжки. Да. Един път, два пъти, по мъжки, то може наистина, ама ако нещо наистина, не отиват на добре нещата и постоянно ходи някъде без тебе, също за мен би бил ред флаг. Да. Това си е така сега, ако се скатава и за без тебе. Така е. Как се преодолява изневяра? Не знам. Един път ми се е случвало на мен да ми изневерят, не го преодолях. Макар много опити, които направих. Реално аз дори продължих да имам отношения с този човек след това. Да. Не веднага, известно време след това, примерно половин година да речем, след това пак, уж. Не можах. Много дълго време даже се опитвах, пак станахме гаджета, такова вече, той много насериозно обяснява ми как много е сериозен и всичко, обаче не успях. И тогава някак също си давах сметка, че аз съм човек, който наистина не може. Смисъл, ако един път ме предадеш, край. Колкото и да се опитвам, защото аз го харесвам, разбираш ли? Да. Искам да съм с него, готина, всичко, не мога. Да. Той е щупано и край, просто не мога. Да. А просто, ако така или иначе, примерно, разделяте се, приключваш отношенията, ама трябва, примерно, сърцето ти е разбито. Как ние сме коментирали това в един епизод за разбитите сърца, ама какви са някакви практични съвети, които можеш да
какво да направиш, за да излезеш от този период, да го преодолееш. То пак е много индивидуално какъв човек си, кое ти помага. В принцип, нали, всички казват, че старата любов най-добре се забравя с нова любов. Да. Факт, помага доста. Може би най-много това помага, ама знам ли. Да, не, също аз си мисля, че примерно ако работиш върху себе си, ако се развиваш, ако го приемеш като мотивация и започнеш ти да се подобряваш по някакъв начин. И може би да се оставиш да го преживееш, смисъл да не го потискаш, ами да си го изкараш. Смисъл да има някакви дни, в които си тъжна или тъжен, нали, ако си мъж, да плачеш дори, да си го изкараш това нещо, не да го стискаш и не, аз съм супер, аз съм окей. Не да си кажеш, не, много ми е гадно, тъпо ми е, разбито ми е сърцето, много ми е мъчно, ама ще го изкарам и ще мине. Да, и според мен също помощ от приятели, от близки, от да си заобиколен от някакви хора, включително и професионална помощ, ако на човек му се налага, според мен. Защото нищо не е края на света, аре стига. По отношение на любовните. Целен бой, бай. Да. Буквално. Ама не, наистина е така. Смисъл, ако... Аз наистина винаги така съм си вярвала, само може да е до някъде, защото съм тотален нарцис, ама наистина ако... Макар че зависи сега, примерно, тогава, примерно, мен като ми се случи преди 15 години и такова, окей. Ако сега, примерно, Ивайло ми изневери и се разделим, ще ми е доста тегаво. Със сигурност, защото ти буквално, живота ти се преобръща буквално на 180 градуса. Да. Като си този човек, имаш общи бизнеси, деца, това биха били едни много скъпи изневери. Но остави всичко това, нали, живота ти буквално се преобръща тотално. И не само ти самия начин на живот, който водиш. Ние сме от колко години с тези хора. Той ще се промени всичко. Не, със сигурност би ти било много тегаво в тая гледна точка, но дали няма да спреш автоматично да изпитваш обич? Да. Не мисля. Това е според мен гадно. Че не става автоматично. Да, и си супер наранен от човек, който обичаш реално. Защото не можеш да спреш да го обичаш. Ти ми изневери, сори, аз вече не те обичам, то не става така. Продължаваш да го обичаш, обаче вече той те прецакал жестоко. Много е гадно. Разсъждавам си и за себе си, защото нямам такъв, нали, конкретен личен опит, който да съм държала на някого и нещо да ми е разбил сърцето, да съм се чувствала така и затова не мога да си представя, но винаги съм си мислила, че ако ми изневери, просто автоматично няма да ми пука повече за него и край. Така си мисля. Да, като си била ученичка, маре бобката сега да спре да ти пука не знам, и край. Дори като си го представя дори за него и си казвам, то вече все едно толкова много... Все едно е друг човек вече. Да, разбираш. Не знам, така си го представям. Разбира се... Аз разбирам какво си мислиш. Едно е да си го мислиш, едно е да ти се случи. Така че... Не знам. Аз тук си бях подготвила един въпрос и то е, например, как би реагирала в хипотетична ситуация, ако пък ако човека с когото си ти изневери с твоя приятелка. Double damage. Double damage. Това ми звучи направо... Честно казано, дори не мога да си го представя. Да. Толкова ми е абсурдно, че дори не мога да се поставя в такава ситуация, защото само като си мина в главата приятелките ми, то е някакъв пълен абсурд. Да, и при мен е така и аз така си представям. В смисъл, ние постоянно се шегуваме за някакви такива неща, но и наистина... Поздав за ванчето. Да. И си имаме там. Смешки, обаче истината е, че не мога да си го представя и честно казано, не от гледна точка на мъжете, по-скоро дори, в смисъл приятелките ти, приятелките ми и твоите, точно, да те поставят в такава ситуация. Не си представям. Значи това извинявам, това не са ти приятелки. Да. Крайна съм тук. Да. Може това е... То е супер странно, защото представи си така, както сме ние, нали, колкото сме близки, ние сме викумове и така, и примерно как ще си помислиш изобщо такова? Аз, например, Ивайло, аз го виждам като брат, като разбираш ли, като... Брат за брата. Не, как да ти го кажа? Дори, как да ти кажа, мен дори ми е малко... Като теб, като приятел, вече не го виждаш като мъж. Ти го виждаш като човек, който ти е от семейството, който ти е близък, който ти е по друг начин. Точно това ти казвам, на мен дори ми е такова леко... Все едно не е правилно, нали? Все едно не чак дори ми е леко извратено. Извратено, да. А то не е реално така, ама и на мен така ми... Историята и такива случаи, не съм ти разказвала. Да, история, да. Но реално, затова ти казвам, че не мога дори да ми... Да си го представиш, защото все едно е като...
древногръцката митология. Толкова неправилно изглежда. Точно така, да. Ама това пак е, защото сме в много дълги връзки и приятелките са ни много такива, нали, ако Боже Господи. Ако с някакви нови приятелки, някакви нови мъже, може би... Ама има много такива ситуации. Затова ти казвам, че за нас е абсурдно и приятелките ни и мъжете ни са, нали, толкова години и всичко сме изградили доверие. Но ако си с някакво гадже от няколко месеца и си намерил някаква приятелка в кафето, дето сте от половин година, реално е много възможно да се случи. Аз, примерно, моите приятелки, честно ти казвам, така и в училище, като сме били, защото сме от втори клас, най-добри приятелки, и много хора са ни казвали, вие сте толкова дълго приятелки, защото имате различен вкус за мъже и това ви е помогнало да си запазите приятелството. Ако харесвахте един и същи тип мъже, щяхте отдавна да сте се изкарали. Което на мен ми се вижда супер странно и съм сигурна, че не е така, при положение, че просто аз толкова силна връзка имаш ти с твоите приятелки, че ако те видят някой мъж и много им хареса, пък аз ще им го дам, разбира. Дори моя си мъж да си хареса, ще им го дам. Толкова много ги обичам, че... Ти си велика, ще им го дадеш. Ще им кажа, вземете го. Толкова много си обичаш приятелките, че повече ги обичаш от някой потенциален любов. Да. Как да го кажа? Ще забиеш с него евентуално. Макар че тя зависи, ако е твоята сродна душа, любовта на живота ти... Трудно е, но не знам, така си представям. Толкова много съм си близка с тях, че даже сме се шегували с... Аз съм се шегувала с моите приятелки, че наистина и бобката да поискат, ще го дам, разбираш. Ама те няма да го поискат по същата причина, както съм и аз. Просто винаги сме били така, че ако някой се занимава с някой, дори и в училище, той човек вече автоматично не е мъж, не представлява никакъв интерес за тях, разбираш ли? Да. И така си мисля, и затова ми е много странно това нещо, но има много хора... Сега в ученическите години не мога да си изкривя душата, че... Ето сега ти да се пънеш на пангара като мене преди това. Ние тогава не бяхме толкова добри приятелки. Ние тъкмо се бяхме запознали, тя беше приятелка на Лила реално. Да. Ние дори почти деца вика не се познавахме. Ама мен винаги ми стои това, като се едно, че съм го направила, защото вече 15 години сме супер близки приятелки, пък аз съм взела гаджето на времето. Аз си мисля, че нещата, които се... Нищо не стана, само да е ясно. Не сме станали никакви гаджета, даже не съм се целувала с него. Добре. Хубаво. Но мисълта ми е, че всичките тези неща, които са в училище, ние ги казваме, за да сме искрени в разговора си, но реално не мисля, че са релевантни към днешна дата, защото ние вече сме съвсем различни хора. Примерно сега същото момиче влиза в графата с пълен абсурд, нали? Нито тя, нито аз, нали? Въобще дори не се допуска като вариант. За да съм с чиста съвест, че съм го казала, но да си признаем. Тук идва и момента с това, че наистина хората порастват и се променят и се израстват. Да. Но хипотетична ситуация, ако все пак си го представим, ако това се случи, не бих реагирала добре. Със сигурност. Ще го простиш ли на приятелката? На приятелката ли? Защото, нали, в миналия епизод каза, че... Не, то беше в този епизод. Този епизод просто е много дълъг. Казах, че ще простя на мъжа. Сигурно ще простя и на приятелката, но няма да съм приятелка повече с нея. По същия начин, както и с никакъв шанс. Да, и аз никакъв шанс да продължа да съм приятелка. В смисъл, ти не си... Това не си приятел. Така не постъпват приятелите, така че не. Колко сме... Категорични, да. Знаете, приятелки, мъже, ако ни предадете край. Това е положението. Не така е. Плюс това, ти трябва да имаш уважение към себе си. Защо да държиш такива хора в живота си? Защо ти е човек, който ще те предаде в първия удобен случай? Не. Аз даже честно казано, така е обидно. Така съм и наистина е обидно и аз така съм в много отношения. Ние си говорихме с теб и за бизнеса и по същия начин е и в тези отношения. И в приятелските, и в любовните, и в романтичните, и в всякакви. Ако е някакъв тъп човек, който ще те прецака и ще предаде, по-добре направо да го прави и да се приключва. Прави ти услуга, ако те прецака. За да можеш да знаеш, че този човек не става и да го разкараш от живота. Така е, съгласен съм. Смятам, че едно от качествата ми, които са най-така силно изразени, е точно лоялността. И то е във всякакви отношения. Според мен ти не може да си някакъв дете изневерява наляво и надясно, пък иначе в живота, примерно в бизнеса, да си супер лоялен. Защото ти като си такъв човек, може би на различни места ще се проявява това нещо. И аз, примерно, понеже съм супер лоялен човек, и това навсякъде ми се... Важи за всяка сфера от живота. И за, примерно, нали, за мъжа ми. Дори не говоря само за изневяра. Нали, предателство. Няма да го прецакам него. И това важи за приятели
приятелите ми. Никога, в смисъл, не може дори да ми хрумне да си предам приятелите по някакъв начин. Пък за изневерите още не говорим. Всякакви такива предателства и такива неща. И затова не мога и да ги простя. Защото, т.е. мога да ги простя, нали, както това си говорихме, но не мога да продължа да имам отношения с такъв човек. Да, и аз съм така. Ако си приятел, който си способен да ме прецакаш, повече не си ми приятел. Мисля, че добър финал на този епизод. Пак да направим един алърт, че това си е нашето мнение, че никога не ангажираме с него и че много добре знаем, че има хора, които не мислят по този начин и това е тотално окей. Просто ние тук обсъждаме нашата гледна точка за нещата. Това ни е днешната дискусия и нещата, които мислим към този момент и този час. Дата, час, подпис. Така че ние продължаваме да се променяме, да се развиваме и дай Боже, дай Боже. Дай Боже, тази гледна точка да не си я променяме, си пожелавам. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път. Чао!